Здравейте и добре дошли в днешния влог. Днешният влог ще бъде посветен изцяло на двореца Версай и неговите градини. Аз реших да заснема моето интро на видеото тук в градините, защото времето е страхотно, градините са красиви. Гледайте следващите кадри, защото ще ви дам съвети и информация, всичко свързано около двореца, както и кадри от вътрешната част на двореца, с много полезна и интересна информация за всеки. Хайде да тръгваме! Слезнахме от влака и се отправяме към входа на двореца. Не знам дали успява да се види там в края на алеята. Доста от забележителностите и атракциите са в ремонт. Почти всички имат такива някакви скелета. Но, доколкото разбрахме, 2024 или 2026 тук ще са в Париж Олимпийските игри и може би заради това подобряват визията на повечето музеи и забележителности. Ами, добре дошли. Току-що минахме проверки и вече сме вътре. Да видим какво ще ни предложи. Картата изглежда доста мащабно всичко. Така че ще сме си цял ден, както пише и във форумите. Така че може да останете да гледате видеото до края. Смятам, че ще има какво да видите. Взехме си устройства за информация какво виждаме и къде. Начинът на работа е следния. Всяка стая, в която влизаш или всичко, което виждаш, е номерирано с код и просто въвеждаш кода и ти дава информация за това, което е пред теб. Е, тук се вижда малко от градините. Все леко се загатва. Това, което се прожектира на видеото и всичко, което дава, де факто го слушаш в слушалка. Това е архитекта. Това са апартаментите на кралове и кралици. Това е ресепшена за церемонии, стаята за церемонии, цялата с огледала и стъкла. Royal Family-то живеят в тези сгради. Обслужващия персонал и кухните, не разбрах колко хиляди човека са живели там в тази сграда. Wow.
The Diana Room was originally the vestibule leading to the King's State Apartment. It is easy to imagine a billiard table in the center of the room during evening gatherings under Louis XIV, when the King played games with his guests. It was customary to let the sovereign win, in accordance with etiquette. In Roman mythology, Diana was the goddess of hunting and nature. This is why the painted decoration in the arches and the painting above the fireplace show Diana and hunting scenes. That's the 50 Shades more. Is a ceremonial room. The king never slept here, preferring the chamber in his private apartments. Until 1701, however, the room played host to the public getting up and going to bed ceremonies. During evening gatherings, the room was reserved for games played by the royal family. You are now in the Hall of Mirrors. Move forward among the 357 mirrors. This 73-meter-long space was originally a terrace that overlooked the gardens and separated the king's apartments from the queen's. However, due to its exposure to bad weather, the terrace was considered behind the bed. Louis XIV's new bedchamber, built in 1701, reflected the image of the Sun King by its brilliance and sumptuousness. It is in the center of the palace and is aligned with the rising of the sun. Two important events in court etiquette were held here each day, namely the getting up and going to bed ceremonies, which were attended by courtiers who had been carefully selected by Louis XIV as a sign of distinction and honor. The Queen's Royal Table Antechamber hosted meals during which the King and his family dined in public. The entire meal, held almost every evening under Louis XIV, was part of a precise and spectacular performance. The table decoration, menus, tableware, and even the lighting were all carefully planned to showcase the figure of the sovereign. The family was surrounded by privileged members of the court. High-ranking aristocrats, such as dukes and princes, were seated in front of the table on stools. Айде да посетим сега един бутик, шоп. Но те са много готини. Това е много готини за хората, които обичат да пишат. Нямам такива мои приятели, които да зарадвам. Има
има доста готини идеи за подаръци. В апартаментите готино. Кладнички с цикони. Еха, тя са много готини. Приключихме с посещението на двореца и сега отиваме към градините, защото се оказа, че градините са 3, даже да не кажа 4 пъти по-големи от площта на самия дворец. Тук на място разбрах всъщност, че ние ще присъстваме и на някакво шоу на фонтаните. Надявам се да бъде интересно, не бях информиран за това, не знам какво ще представлява, така че останете до края, за да видите и вие. Само едно бързо включване да ви покажа картата на градините. Това всичко, този голям мащаб са градините. Ние влезнахме от тук. Тук ни беше входа. И сега вървим тук по тази алея. И се намираме ето тук. Да ви покажа. И де-факто отиваме сега към първия фонтан. И тук червените точки, където са обозначени, е маркировката, по която е предназначено да се върви, за да се стигне до всеки фонтан. Тук има описание за шоуто на фонтаните, но ние не сме запознати точно кой фонтан, какъв е, какво шоу прави, кой да пише, че на някой са на всеки 10 минути, 15. Така че ще вървим и ще видиме. Айде!
сега приближаваме Apple's фонтан. Искам да ви приближа да видите отблизо всеки детайл. А зад него се вижда Grand Canal, Little Venice, така пише на картата, където може да се наемат лодки, а от двете му страни има такива къщички като пристройки, по-скоро на дворци, където има ресторанти и заведения. Мисля, че аз съм за там. Чегувам се. А точно срещу този Grand Canal и Apple's фонтан е самия Версайски дворец. Изглежда много красиво. Не само изглежда, то е много красиво. Стана време за обяд. Харесахме се ето това ресторанче. Сега ще проверим за свободни места и ще седнем да обядваме. След това продължаваме с разходката из градините. Окей, настанихме се. Сега ще разгледаме менюто. Ето как изглежда отвътре. Доста е приятно. С тези подрязани дръвчета, много красиво, много готино. Току-що ни сервираха обяда. Аз си поръчах отново лучена супа, понеже вчера много ми хареса. И една пица. Thank you. Една пица с италиански хам. А Крис си поръча чаша вино и сьомга с ориз. Обядът ни приключи и сега се отправяме към един от най-големите фонтани, за да видим неговото шоу. Имаме 2 минути да стигнем. Относно за обяда, не беше най-вкусният обяд, който сме яли. Обслужването не беше много добро, защото имаше страшно много хора. Персонала беше много... бяха любезни, но липсваше вниманието. Но както и да е, успяхме да се храним. Ядохме и десерти, които не успях да снимам. Пихме по едно кафенце и сега се връщаме обратно в градините да продължаваме с разходката. Приятели, нашата обиколка приключи в двореца и градините му. Прекарахме тук 7 часа. От 9 часа пристигнахме. В момента часът е 4 и малко. Впечатленията ми като място, което трябва да се види, е добре, но не е толкова красиво и пиш, какъвто е Лувъра. В Лувъра имаше много повече неща, които да се видят, много по-красиви, много по-пишни, но пак казвам, че всяко място е красиво само по себе си и всяко място трябва да се види определено. Мащабите на градините са впечатляващи. Не мога да отрека, имаше наистина много красиви и фонтани, и пътеки, по които се движихме. Както сте видяли в кадрите, тези от вас, които са изгледали видеото до тук. Ако трябва да оценя мястото по 10-балната система, моята оценка е 7. Приключвам видеото, тъй като батерията на телефона ми е към своя край. Напомням, ако не сте се абонирали за канала ми, да го направите сега, за да не пропускате някои от следващите видеа, които ще публикувам. Благодаря, че бяхте с мен до края и до скоро. Чао!